използваш? С кабел или безжичен? Ами с кабел, но мисля да се премествам с безжичен. Добре, ако кажем, че имаш безжичен интернет и имаш рутер вкъщи, би ли го отключил в рамките на един ден, ако някой те помоли, за да може други хора да го използват безплатно? Еми да, бих. Използвам интернет. А безжичен интернет използваш ли? И безжичен интернет. Ако моля да се отключиш рутера вкъщи на 29 октомври, и така да мога да го ползваш всички, ще го направиш ли? Не знам как да го направя, обаче трябва да ми обясниш. Отиди на свободиинтернет.com и ще видиш.